Чакай сега, на Франция столицата коя е? Полша. Коя е столицата на съседката Румъния? На Румъния столицата. Не знам. Не знаеш, с Б започва. Айде, пробвай, измисли нещо. Коя бе? Бургас. Бургас е град в България. Пробвай отново. Добре, дай друга държава. Дай столицата на Германия. Първата буква каква беше? Пак е Б първата буква. Добре, стой сега, ще помня пак. На Франция. Не се прави, че го знаеш. Не знам. Коя е първата буква? П. Полша. Не. Португалия. Чакай сега, на Франция столицата коя е? Полша. Полша. Не е Полша. Пробвай пак. Много съм зле по география.